Здравейте, казвам се Деян, на 32 години от България. В края на юли 2024 година направих процедура за присаждане на коза в болница Клиникана в Истанбул и искам да ви покажа резултатите от нея. В момента съм в 7-я месец, като козата ми доста се сгъсти в последните 3 месеца. Очаква се да се гъсти още, но самата крайна фаза, която ще бъде през юли отново. Самата операция премина доста лесно, без болка. След операцията първите 10 дни бяха малко по-трудни, но след това си възстанових нормалния начин на живот. И това е за момента резултата. Предполагам, ще е по-добър с следващите няколко месеца. Искам да благодаря на целият персонал на Клиникана за изключителната професионалност, която показаха, и резултатите са на лице. Много съм доволен от постигнатото до момента. Хубав ден!